Здравейте хора, аз съм Алекс, тук при мен е Коко и днес играем CSGO и на 50% е сигурно, че падне, защото сме слаби. Чай намаля тези хили някъде от настройките. Играем Competitive, Settings, къде са? Къде е това бе? Меню, бомб. Enable Voice. Почва. Даже го дисейвнах. И да. Ние сме контри и сигурно ще паднем. Ако паднем, то скрип сигурно няма да се качи. Ай, Монга. Идвай с мен на Монга. О. В момента и двамата сме Silver 3. И то по някакъв късмет. О, има един. Умрях. През това време ще си намаля малко графиката, че насича леко. Game Settings. Не, то пък... Video Settings трябваше една. Утъфва тя на лоу. Те ще го дам на Medium. Те на Medium. Apply. Бой, уби го, браво. Много ясно. Първи рунд за нас. О, смолк. Прости. Колко са щедри просто. Чакай, ще има един дефил с китас. Всеки случай. Това може би ще е дълъг компетитив. Дълъг. 40 минути. Аз като погледнах на с игра и ги бихме две за тях и всичките за нас. Беше 28 минути играта. Няма никой тук. На бит. Казвай какво говорят на voice чата, че не чувам. Ми на бит. Виж къде е бомбата на карта. Мерси. Съчуса. Чувам ги някъде. И 2 на 1 сме, давай. Браво. И от сега предупреждавам, много съм слаб. Много. Та с помпа дай ще е метне. Трябва помпа. И в момента имам лек фреймдроп, и което още повече им. В принцип играе на 60-70 FPS локнато и в момента играе с... в момента играе с 45. Няма лъж. Пак го филнах, човек, ще бъм смог. Да. Те никога не ходят тук. Его АВП. Колко АВП? Честно. Помощ бързо. Че му и лаги. Добре. Браво. Да, ми. Килзи. Чай да ни повярваш. Казвай къде. Не знам. Нищо не се казва в порта. Сигурно. Аз смятам. По-вероятно да са на бът. Да, Защото няма къде са минали през шорта. Егей, нато. Да. Бам. Влезе. Нинджата. Бличка. Умрях. Ще же яко да направи нинджа дефил за клипа. Давай, по-бързо. Казвам спокойно. Тъфа на колко кръс. На 5. Вземи мемката, ако искаш. Това ми е взе. Нищо. Аз това. Смятам да рискам тези игри с АВП.
Сега почват да вълтват за сарендър, човек, направо ще изкефи. При 2-3 игри играхме и да кажем, че бихме едни 12 на 16 и естествено те през една минута вълтваха за сарендър, тук са. Не, Бил- с граната. Мисли хора. Де са? Смолка някъде. Бам. Не, чакай просто. Де няма... Его! Ей, добре. Не, само не идвай, само не идвай. Факинг! Но той беше... Кажи му на лонга. Лонг. Майко ги уби. Не, просто. Аз почти се колих оня. И сега нямам пари, човек. Ти почерпи си майка. Тя пе. Сега я пишем. Е. Зима. И сега предупреждавам слаб съм сега бе. Няма никой. Я вари пред нея. Пак филнах шибаната граната, човек. Садвам като филвам. Няма никой. Тяхната база ще е. Браво. Найс. Какво оръжие? О, ес. Взех какво оръжие. Виждам, че каса върти като пумпа. Смятам, че се получава доста интересна игра. В наша полза. 4 на 1. Да, идеално. Тако включвам. АВП-то и почваме. Къде си? Не знам. На колко то оставих? 89. Аз. Набит са. Откъде минаваме? Не знам. Включвай турбото. Ей го! Че ми бъгва? Помагай. Да сейфна ли или? Сейвим си. Кажи им, че сейфвам. Сейвим си. Даже ако ми кажеш как го пропусна. I'm safe. Sorry. По-добре бях сейфал, защото е оръжие за 5. Ули! Как скочи? По-добре бях сейфал, защото това е скъпо оръжие. Нямаш смисъл да го губя. Те са на ато, сам ми трябваш да помощ задължително. И да, и 4 човека отидохме на ато, човек. Ако беше това. Един Вече мина, трябва един да мина. Флаш, не, това е смок. Ще ми откърти главата на този. Тун шорт. Идвам на шорт. Убих го. Къде е другия? Кинаха го. Браво. Ти видя ли ма? Не, аз гледах другия. Какво е това оръжие?
Стата ми този път не е чак толкова зле, човек. 5-3. Ще аз на кое място. Си на трето, аз съм на четвърто. Има един кил разлика. Добре. Как съм на 4, 5, 6, 7, 8. Няма никой. Не! Ух! Сори. Почти е кил на нашия човек. Карне. Мид. На шорта се види. Няма казвам. На шорта е гледай. Ей, браво! И този път издивях, човек. Казвай къде си, само това искам да кажеш. Не знам. На шорта ми ще има един. Той иде едва. На шорта има един. Фак, няма да завърши добре. Той няма да дойде за бомбата. Сори. Аз ще ти им набих хедшот, спокойно. Бе, човек. Тос направо си ма събори. Пак ще играя АВП. Тос трябваше да се подвижа малко и ще го убие. Той е избит тук целият тим. Поне направи 2 кила и то е добре. Две напред на лонга. Къде си? Ще се видим. Мисля, че има някакво АВП в тяхната база. Те че дай мет на флаш. Той. Първия килнат. Къде? Ух. Килнат. Смятай, че те бях премерил вече. А не, то някакъв друг. Набута или лято на ауто? Къде бе? Къде не игъл? Какви за изпис? Къде? Отдолу биш? Ай, ще карам наимка. Тя най-точно. Аз съм скинал с АВП-то. Виж, имате 3 по 8 кила сте, човек. Аз съм 8 къп. Аз съм някакви 8 къп. Някаква случайност. Един от нас ще умирга яко. Ти значи има АВП в тяхната база. Мале. Умрях, човек. Текнал съм на 69. А не 66 на вратите. Ма килнаха. Аз го презардя. Сад. Как сме 5 на 5, бе? Не знам. Ела на лонга. Оня с АВП-то още е жив. Сигурно. Сигурно на любимото място, къде ходи е на лонга, човек. Нуп. Кой те закла? На 64 останах, този с Люци Берг. Какъв.
Ай, тъжи. Еги. Ръмбо. Лонга бързо. Той че ме на шорта. Лонг, камонг. Той на лонга съм. Ти не мога. Брях. Аз бях там. Но, not here. Много им тос. Люцифер. Прото. Те си играше панни. Он е сигурно играе сам. Не е, човек. Ей, не сега как ще се засекат. То сам. Той си клон човека на third person. Ами човек, той е да седиш по тъп начин. Аз да беше кликнал. Ще е по-добре. Аз гледам да се отчавам вече да не клякам толкова си. Аз клякам. Тонс да не бида левка. Да. Точно левка сигурно човек. Метна си всички оръжия. Няма никой. Тук ще има някаква... Ей, шиманите гранати, човек. Много ги мравя, като ги филвам. Ей го. Колко е ланонг? Тук съм. Добре. Не. Казвай къде. На спълнение. Шибаното АВП и там, бе. Не го знам. Охо, смът за него. Браво. Само ще как чух на лонга. Те мираха явно там всички. Ау, 7 кила са не умирали. Ко стана, лошо ми стана. Мирше ми на смърт. Идва на Бъто. На Ато. Ще ги решим. Не, те просто си отиват на Бъто, човек. Гледай на картата. Да. Всички са там. Български. Представям. През Бог. Аз ще сейфвам. Сейф. Кажи, че сейфвам там на лес. Те са били трима, бе. Аз мислех, че са повече. Ти убийзи. I'm safe. Чакай да не ми даде отгоре. Как смоква? Тъпо правя, че преебавам целия отбор ти. Като сейфвам само аз. Ма аз мисля да жертвам ти да умирам. Голямо че. Колко е лонг? Колко е лонг? Самият на един който. Слизай. Ти ли го метна? Не, виж. Аз ще метна един после от и тук.
Гледай картата, като гледаш. Аре, давай. Че ми се пребават слушалките нещо. На ато ли са или на бъто? Да, не можах да го видя. Как е? Мога. Садвам вече, човек. Матч point ли? Още един ли има? Ами, Не, той е последен. абе, пеле ще си взимаш. Не, грубо. Аз купих такова. Да, като цяло те наобърнаха и става малко тъпо. Ти с какво си? Сенка. Може да се взема още. Ей, този път ще умрата. Само ми кажи къде си, човек. Виж бомбата, къде е бомбата. Бомбата е в тяхната база. Да. Добре, застрелях го. Къде е? Напред е там. Внимай, че сагте. Его. Как ми зацикли играта? То си бил. Yes! И не взех Most Elimination. А пък се издигнах на второ място от нашия тим. Ей ти бомба за награда. Той е за други. Шорт. Нямам казвай лонга и шорт. Да им казвам. Те видях на чат. Видя ли, ама някой друг път. То що си на място? Не знам. Горе един. Долу един. То му стрелва. Шорта един. То сплинтва бомбата. Сега. Как убих нашите, бе? Чакай, бе. Оле, човек, аз не мога да съзнае кой тим съм. Оле, нещо се задрява. Не, аз ще да убия нашия направо. Ами гледайте къде е. И то се той тръгна и той да дефюзва бомбата. Ето тръгна плента. Кам би. Кажем би. И? И да, както казах, и двамата сме Silver 3. Ще се опитаме да се издигнем максимално. На ден цъкам сигурно по 3 игри. Гани се чета. Много. Къде е, бе? Да. Как се крият? Много гани. Едно вдишни пре. Добре, отгоре. Код бомба. Иска, трябва да ти иде бомбата, иначе ще я загуби. Оле, минимизираме се играта. Нищо. Да, хора, отново сме тук. Просто ми се минимизира шибаната игра. Нищо не е станало последния път. И да.
Резултатът не е много добър, но пак става. Не се организирахме къде ходим този път, тич. Его! Ще успееш да Не. Един показва се леко на лонга. Нашия уби другия. Сега ще кажа къде. Убиха го. Добре, точно на лонга го убиха. Остана един. може и на... Той си пази на бъто според мен. Браво, ще плентите бомбата. Той е най-важно. Шорта. Аз съм умрял отдавна. Нищо. Ела на бъто. Ясно. Почвам па да ври. Знам да с двойка да говоря изцяло на заеба. Тук що се объснах стената. Та бомбата не отиде, тъй че аз писам. Къде е тя? Тя ме не пресмеда. Хейдшот. Тази игра се чувствам добър човек. Глей, 13 кила, 6 асиста, 11 умирали. Ама аз. Ела Амонг. Добре. И шорт, едно от види. Не ще дадем с тебя на лонга. Не, по-добре шорт. Ела на лонга. Ама исках някаква граната. Смолк и мотов. Мисля, че сега съзнавам, че правя грешка, като правя ти. Как? Като мятам граната от нашата бат. Защото в смисъл те няма начин да се стигнали. Никой ли е? Няма никой. Плинтваме. Смолтова ли го убие? Да. Казвай къде е. От шорта, защото. Аз съм застанал така, че бомбата... Ти отгоре ли? Не отгоре, на другото място и това се я плинтвам по пъти. Отпред. Не, някакъв да е писал. Бум. GG. И като терористите, като терористи сме били прота. Смолк. Ела на бъто. Сега бомбата, ако избяга някъде, им пърмотова. Няма смисъл. Ела през мина. Тоест направо му излязох от... Оп! На 9 кръв съм човек. Аз на 6. То ма смолкна. Благодаря. Умрях! Виж, то сма килна и го баднах.
Живо. Да. Go, go, go. Don't save your weapon. Ето SSG. Но имаш някакъв SSG. And short. Аз чувам ли себе колко като? Защото аз съм, като съм си спрял voice чата и... Добре, ела на ато и на шорт. Ела през лонга. Значи слон. Аз ще вре на зая, че съм сега вепи. Колко ти върши напред на лонга, или? Има ли някой? За сега не. Има... Аз се метна. ти ли е метна? Дай първя. Аз съм първи. Аз съм с бомбата течи. Свършиха ми границите. Его! Отдолу имаше един. Колко внимай? Вземи бомбата, вземи бомбата. Взел съм. Въгъл е. И АВП ако има долу, виж. АВП ако има долу. Не там, не там, не там. Добре, ще го бия. Гото бомб. Понаже. Той ще успее. Ще успее, мамето ми. Виж как съм легнал. Това не съм аз. Виж. После е много малко просто. Това на Монга пак. Смолк. Мотлов. Експлозив. Аз вземам два флаша и един смок и по някой път от едно с Сега другата флаш не ми трябва. Сега смолкваме тук те през вратите. Чакай. Опа. Чакай, мина зад вратата. Няма никой. Килнах му. Как ще килнате? Бях на отзади. Къде е бомбата? Добре. Браво! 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 Много добре. Браво! Браво! Колко ще успеем, човек? Може. Браво! Не. Лонг. Спрънтваме бомба. Yes, мам. И не взех Most Elimination. Аз направих 4 кила, Но това скъл на последния. Би. Ела на бето. Той Кам би. смолк, експлозив и мок. Идвай на бето, аз съм от бомбата. Ние имаме бот, вярно. Върнах. Ела през мида, ако искаш. Молотов май метнах. Аз метнах. Ела през мида. Дай боти напреди. Го горе. Горе колко? Чакайте да видим къде си. Дай. През кашона дай, през кашона. Браво. Кой бомбата е в тебе? Не, тя е там.
давай. По-фасти да умреш, нищо не става. Браво е. Хедшот. Аз имам 17 кил. О май гот, предишната игра имах 5 между другото. Толкова слабо играя. Ай, И да, хора, извинявам се много, че не коментирам, но основно играем. В смисъл. точка Да. коментатор. И сега той тръгва напред. Ела през шорта. И даме един гол спомня, да. Ела през шорта, чудо. Аз съм на шорт. Между другото има един на бъто или това е да кой. Не, това е. Мамата се часа бомбата е в мене. Сега просто заваляват хора. Казвай къде си. Всички идват от мида. Не, по-добре да се скрие някъде. Ааа! Гадно. Дефюзвате. Ами аз килнах една. Не беше чак толкова сложна игричка. Ами. Я дай, някакво оръжие имаш ли? Ще купя гарил. Не, ще купя това. Това сте да е. Не за мен е... Смоук. Това на Монга. Имаш смоук. Да. Нищо ще метна. Имаме. Аз метна. Ще метнеш после. Какво правим? Сега... Взем. Има някой мани. Тя се кача върху тебе. Че? Его. Избърсме. И двамата го убихме. Матч поинт. Not love, smoke, high explosive. Всичко. Един вест. Понякога рискуваме в последния рунд си вземаме точно всичко, което може да си купим. Което на нас лично ми хареса. И да. Моето любимо оръжие е АВП-то и емката. Че имаш някой? Имаш ли някой? Не. Чай, че не мога да се ориентирам в смок. Къде са? Казвай къде? Чай, трябва да изляза. Видял го! Още един мина един. Сега от тук, човек, скачвам само. Направи. На това. Лонга. Го излиза. GG. И да, хора, надявам се клипа ви да е харесал. И смятам, че играта беше доста добра и довиждане от мен. Кажи колко, чао. Чао. Чао.